Здравейте, приятели! Днеска ще играем Гола Гартен. Айде играем Гола Гартен. Сега имам прайс сервер. Но тук няма да бъдем заедно с това. Някакви гномчета. Сега ще ви покажа какво имам. Моите приятели. Ей, там отиваме в Лилавия шоп. Ето, тук няма нищо. Забравяйте да го кажем. И имам човека. Тях ми приятел. И така. Сега вижте някаква свинина бомбардира. Вече да ви кажа, че има глава с тунните. Скоро снимаме видео с него. За сега няма да снимаме. Искаме ги чушките. Нищо интересно. Пак имаме само на царите. И това им да него. И това ще видим едно нещо, което е доста яко, което ви ще го искате.